Здравейте хора, аз съм Петър, тук с мен е Марти, като Здрасти. И днес снимам клип как играем двамата. Печо, идвай след мен. Паднах в пещера. Тук ми е мукъл. Идвай след мене. Нали знаеш на къде да отиваме? Да. Сега аз днеска само падам. Да. Мисля, че ще пязаш на селото, а ти? Може би. Че вземи шаберки. Ще го вземи, аз видях нещо, което много ще ми трябва. Овце, 3 овце. Аз копам дърво. Фонтан! Къде бе? Виждаш ли го? Хора, така ние си говорим. Аз копам дърво. А пак аз трепа овце, защото това е много важно, да се трепат овцете. За да може да ни дадат вълна и да спим на топличко, а не да спим на кенефа. Да. Макар че още няма кенеф, ама на един мод има. На мод. Да, че аз какво казах? Мисля, че ще ми стигне Къде толкова е дърво. черната овца, бе? Папа черна овца избяга. Чакай. О, свинета. И нещо с... О, да, фонтан. Ето. Фонтан, наистина. Видях къде. Към Че е, бе? Обига, че тя ме Не слуша. заради не ма слуша. Идвай към нея. Към кладенеца. Че. Зайчета. Зайците ме видяха и бягат. Аз съм Дидо и съм пират. Че, джи. Ете! Гъбо! Видя се. Къде е фонтана? Ето го. Взех гъбка. Ох, замах. Можем да спасим гъска. Не. Ама как? Къде е фонтана, бе? Ти не го виждаш. Ти го подмина за тебе. Да. Ти къде отиваш там? До фонтана отиваме. За кого? Той до тях, нали знаеш, че близко има. Ако не е село пирамида. Ако не е пирамида, ще е село. Ти къде си? Двете може, ето ма. Айде. На тебе ли сега трябва да ти правим легло? Да. Аз имам само една вълна. Още две, няма проблеми. Какво намерихме за сега? 4, какъв е проблем да не намерим 2? Сега да не се изгубим в пустината. За да не се го изгубиме. Дай, гледай сега тук как сме. Гледай да не умреш. Сега става лош. Да. Карес, не видях. Бум, бау. Дано да е пясъчно село, човек. И да има ковачница, разбира се. Да. Хора, ние малко ще потърсим и ще дойдем отново. И така върнах се. Да, 3 вида овце. Вау. Ние намерихме блато, някак си 4-5 биома може би един до друг. Да. Това е много странно, но ще взема за спомена и тази лилия. Аз я взех. Взех си 2 спомена за сега и за да може да направим едно хубаво езерце такова. Съдворни лилии.
Пичо. Вау. Вау. Да, както е четвърти байом. Аз нали ти казах, че... Четвърти байом е. Да, Ето виж. да, знам, аз нали ти казах. Ето там. Кога се правим къща? Абе, тук искам някак си тук да бъде, виж, интересно. Хубаво, добре, там ще бъде. Тук, това ще... Аз имам една идея, ама ми трябва 3 айрон. Ще почнем да купаем. Аз ще да взема малко дърво. Окей. Кой прави крафтинга? Аз не съм направена. Човек направим. Така ще има стълбички. Интересно. Тук ще е яка къщата според мен, според тебе. На компата имам един много хубав сървър и пак овца. Още един директор. Легло да се направим. Направих си. Готов съм. Къде ще бъде твоето Какво майче? легло? Абе, чакай. Аз правя къщата. Сега чакай, искам да направя нещо. Бъгна. Че. Какво да искаш ли? Какво дърво ще ни е къщата? Какво е нужно? Нямам кърка, ще трябва да се направя. Готово. Колко дърво имаш? Колко? Малко. Ама колко ти е необработено? Нямам. А колко ти е обработеното? 14. Аз имам 18. Съмнява се. До сега така ще не изгледа къщата. Да, искаш ли втори епизод да пускам чудовищата? Не. Аз ще покопа малко натам надолу. Дали ще не си ми дървата, да? Какво да взема? Да, ще ми спокойно. Съм Да спокоен. взема и това и сме готови. Так, Дай ми дърво. дърво. Необработено. Ако може. На. Аз и тук ще правя стаята. Идеи, че. Да, разкопай. Ама надолу разкопай, не на страна. Тя част си направих кирка. Направих си. И пещера. Ето и чеп. Ето и чупи. Кое? Ето и камъче. Това. Да. Това? Да. Чакай, искам да го взема. Вземи го. Бе. Аре! Кой открива? Пещера ли? Да, бе. Какъв? Ами човек, аз да продължавам ли надолу все пак? Да, аз се направя път. Тук започваме. Ако искаш... Питай ги, ако искат още епизод. Ако искате още епизоди... Айрон откри! Ако искате още епизоди от нас, двамата, само се абонирайте или дайте един лайк. Дайте 10 лайка. Или такова, или Къде е Айрона? напишете коментар.
Там долу е. Иди го изкопай. То Там е мината едно. ли ще ни? Едно е. Едно ли е? Да. Как едно е? Видях ли. Яба, тук ми трябва. Я чакам, броша са ми на колко е. О, айрон! Яба, чакай. Яба, осветлението ми на колко е. Яба, това трябва. Кое трябваше да ми е на макс? Брайтнес. Зело? Да, ти колко имаш? Нула. Колко? Нула. Къде е другия айрон? Не знам. Его. Сега си го изкопай сега. Изкопай го, Сега. Колко? Нали делим нещата? Добре. Тук мисля да ни е мината. Тук искаш да е едната стая. Да е хола. Да. Баси, яката къща ще стане. Оу, доста айрон. И така. Ти ще трябва да... Печо, хай да лагаме. Ау. Да лагаме. Съм и ти до рост. Печи тук ми. Още Това може да е някаква стая, не знаем. Следващия Не, епизод ще ще го- разберете. Мисля това да е за епизода. Надявам се да ви е харесал и айде, чао.